разчисти, има сейф. Така. Да си направим сейфа. Чакай, аз го направих вече. Нищо. Дей. Next. А, да, още са катери. Нека да я оставим да са катери. Интересен епизод ще стана. Пак. Мисия. Customize. Разбира се, винаги трябва да се мина през това. Да си вземем колкото може получко и да продължаваме мисията. Сега, през тази вратак трябва мина. Да. През нея трябва, но нещо ми пречи. Остава, бе. Какво е това, бе? Някакъв демон? Как трябва да го бия с това нещо? Леле, тук са двама демона. Добре се то. То умря ли? Идея си нямам. Стига да е. Да се взем. Не знам се дали ми се чува играта. Сигурно едва ли. Добре, бием го. А, убих го. Стабилно. Такъв демон бием за пръв път. Пак се запаяци. Сега има запаяци. Защо трябва да са паяци? Мразя паяци. Оооо, тия паяци ме дразнят вече. Сега тия паяци, аз не мога да им нанеса демидж. Стъннат съм. Не мисля, че ще ме хванеш с пайжина. Добре, се през кое врата трябва да минем, аз така и не разбрах. Особено през тази. Вече не помня да съм идвал. Какво е това? Добре, тук няма нищо. Тук. Тук нещо. Така, тук ще ми трябват някакви камъни пак. Три броя от тях. И... там. Кора от тях. Сега съм много платно. Тук има някакъв ключ. Нека да го стартираме. И какво е това? Да, 4 часа стана.
Не знам на къде съм. Съм пак към този дявол вътре. Към то буштер или там змей, каквото беше, не помня. Не съм насам. Една къде съм тогава? Не, аз не знам просто на къде съм. Там горе има нещо, виждам. А, то пак било такова зорби. Нищо. Добре, щупи го. Мен сега ме интересува на къде съм. Да не би нещо насам към... пак към тия паяци. Сега ще видя. Те си няма. Кристиан Торио. Елате моторите. Вратата са мести. Окей, нещо странно стана с тази врата. Да проверим какво е. Тук не помня дали идвах. Ужас. Това нанесе сега демидж. Фак. Бе, аз накъдето и да ида. След това се върти, искам този път не съм да скоча. А, тук има още едно такова. Дали ще мога да го да му нанеса демидж. Да, стига е, това ме върти е. Избия с тия идиоти. Сега е тия идиоти ми нанасят на мене демидж. Не. Ооо! На едно хил съм. Стига, умрях ли, бе? Стига, бе! На едно хил бех. Че има континю. Скачай. Добре, значи като ги отаря с меча и се размножават. Като ги пера с патлак и тогава меч, тогава не се размножават. Още от не знам кой епизод. Още в началото на самата игра това, ако това докато разберат тази комбинация, как беше.
Добре, успях. За тук някъде ще има врата и тоя. Тя пак се мести. Не. Сега исках да се кача горе, ама. Качих се горе. Така. Тук трябва да се катеря внимателно. Така, сега отколкото това не беше насам. Да. И сега някъде насам. Окей. Сега пак към тази врата. Ужас. Но тук как трябва да мина сега? Ако може ли това да ми каже? Не, това е самата стая, само че обърната наобратно. А сега това за да го унищожа, трябва да го атакувам. Добре, няма да се разправим с него. Добре. Тук има още един свич. Нека и него да го унищожим. Добре, тая стая само се... Това само се размества. Насами са ми. Да, тук има някаква... Тук видях, че има някакъв предмет за вземане. Стига, бе. Стига, бе. Не ме напаяйте, бе. Стига, бе. Мразя паяци. И преди съм го казвал и сега го казвам. И гати паяците. Ще им взема предмета. После разправим с тези паяци. О, добре. Една от три. Ихо. Аде бе. Къде са те? Къде са те? Сега тук някъде трябва да има една врата. Няма врата. Как те няма врата, бе? Ха. Не, врата няма. Това голямото прекалено ме плаши, за да го оставя. Ако такъв паяк видя, наистина направо не знам. Добре, паяци. Ай, чао. Изчезвам от вашето леговище. Ако не оставите на мира. Добре, оставиха на мен на мира. А, сега. О, фак, пак. За да ги унищожим, тия трябва ги бием отзаде. Обаче нямам време за тях, тъй без това не ми нападат. О, сега от тук ще е по-лесно. Добре да излъгах. Стига да я и махай се оттам. Стига я, бате! Той ме върна назаде.
Добре, така става. Тук не може ли пак някакъв случай? Да, има. Окей. О, ма аз мога да си го бия няколко пъти. Чакай, аз бях тук. Стига, аз бях тук. Сам сме. Обаче усетих на къде сме. Сега. Аз съм пак тук. Хай стигаме. Буквално някъде бъркам. Да. Аз нещо бъркам пак. Да се махат от тук. Умрях ли? Да. Просто умрях. Просто чудесно. Интуитивно, много ясно. Трябва да фейвам така. Явно пък трябва да се връщам назад. Оф. Това е много досадно. Не, аз бях тук. Е, стига не. Бях там. Окей, ще се върна след като мина по-нататък. Окей, след като вече разбрах на къде трябва да ходя, аз се върнах и сега съм тук. И тук видях една врата. След е там у нас. Видях е тук една врата и се отивам към нея. Ето я. Да, явно сега съм насам. Не знам какво. Разбрах. А, вече знам тя как да ги бият. Разстояние просто се бият. Пак. Се разправим с тях. Ух! Ясно. А тук пак трябва да прескачам като ненормален. Стига е. Ах! Там е това вход. Дали? Какво е тук? Хоп! Другата част. Искам да е насам, ако тръгна, нищо не става. Дано да няма повече. Готово. И тази част минах.
остана само тази час. И пък ще спада пауза. Аз съм тука. Нека да продължаваме. Така, след като обърнахме това. Да, вървим. Все пък се върнах тука. Е, бати лойкато. Познато. Сега, какво е това е? Би бъти меча. Аз паднах. А, жив съм. Тук долу явно има нещо за вземане. А тая го търся. Просто не знам на къде ходя, пък вървя на някъде. И аз излезнах вънка. Стига, сериозно. Да, излезах на вънка.